Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. При нас е Константин Стаменов, председател на Българската федерация на индустриалните енергийни консуматори. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Господин Стаменов, големи енергийни предизвикателства имаше в последните месеци. Какво остана на масата като нерешени казуси, като притеснение за бъдещето от страна на компаниите в федерацията? Ами с последното решение на Народното събрание гласувана компенсация за цените на електроенергията над 200 лева да ни бъдат върнати компенсирани тези средства. По отношение на електроенергията няма кой знае какви предизвикателства. Разбира се, това е разходната част. Трябва да се осигури приходната част. Има текстове в закона за бюджета, които предстои да бъдат гласувани, така че да се балансира модела. И другото голямо предизвикателство пред нас е да имаме достатъчно възобновяеми източници, да имаме достатъчно мерки за енергийна ефективност. Между другото, тук искам да отбележа, че индустрията в последните повече от 15 години е единствения сериозен инвеститор в мерки по енергийна ефективност. Просто защото, особено енергоинтензивната индустрия, ние ако използваме повече енергия, отколкото нашите конкуренти на тон продукция, на единица продукция, ние сме обречени на затваряне. Електроенергия, ВЕИ, нищо не казвате за природния газ, спускането на новия интерконектор с Гърция тази година и получаването на пълните количества договорен азерски газ. Решен ли е проблема с сигурността на доставките на природен газ за индустрията? Това, което ние имаме като информация, в голяма степен, поне за зимния отоплителен сезон, когато, знаете, има голяма консумация на газ за централните топлофикации, проблема е решен. Разбира се, до година ще е много предизвикателна година по отношение на природния газ, просто защото никой не знае дали китайската икономика ще се възстанови и дали ще има достатъчно втечен природен газ, който да замени руския природен газ. И съответно следващия момент е цена. Първо, разбира се, е сигурността, втория момент е цена, на която ще бъде доставен. Поне за момента в България изглежда добре нещата. Разбира се, служебният кабинет няколко пъти каза, че при цени над 200 лева ще организират компенсации. Вие отдавна настоявате за такива компенсации, само да кажем, за високите цени на природния газ. Нямаше такива, дори когато лятото видяхме много високи цени. Ами тя, логиката е следната. Ако има компенсации при 200 лева на електроенергията, подобно и при битовите потребители. Ако за парното на битовите потребители е калкулирана цена 120 лева, би трябвало над 120 лева да бъдат компенсирани битовите потребители на природен газ. Подобно и при нас. Компенсацията за електроенергията е 200 лева. Над 200 лева трябва да има компенсации. Само още нещо да добавя по отношение на сигурността. Има предприятия с непрекъснат режим на работа, които вече успяха да организират, други са в процес на организиране на алтернативни горива. И тук не е толкова водещото цената, а по-скоро сигурността на доставките, защото при спиране на доставки на природен газ или ограничаване може да бъдат унищожени съоръжения за милиони левове. Разкажете повече за тези алтернативни горива, които се използват от предприятията, които в момента... Дизел и втечнен природен газ. Пропан-бутан, извинявайте. Това са алтернативите. Разбира се, това е процес, обикновено това е свързано с изграждане на нови съоръжения, които имат, трябва да се извадят строителни разрешителни, трябва да се променят комплексните разрешителни. Това преминаване на алтернативни горива не може да обикновено и нормално, но процедурата е година над година. Излизат ли сметките? Защото видяхме и, че при дизела и при другите нефтопродукти цените доста
така претърпяха сериозни промени тази година? Специално при пропан-бутана сметките излизат. Разбира се, винаги, не знам дали знаете, предполагам, че сте... Винаги е добре да имаш алтернатива, особено ако е непрекъснат производствения процес и водещото няма да е цената, а водещото е да имате енергия, за да може да работите. И разбира се, и следващия момент е да има цена добра. От кои подсектори на индустрията има предприятия, които правят това? Металургия, навсякъде, където може да се замени едно гориво с друго, се търсят там, където има, примерно, цинково производство, вани, стъклото също, там са вани, там може да се унищожат съоръжения, както казах, за милиони, което веднага ще излезе проблема, всъщност ще се реши проблема, не толкова цената ще е водеща, а просто да може да работи съоръжението. Има ли вече и добри практики, които може да покажете на публиката в тази посока? Да, предприятие, което е сменило начина сменило горивото, което използва. Колеги от фармацевтичната индустрия преминаха на пропан-бутан. Може да споменавате имена в нашата телевизия, няма проблем. Заводи. Все пак трябва да се договоря с тях. Разбрави. Да. Стъкларски заводи опитаха за кратки периоди да работят на дизел, така че да проверят дали могат да поемат съоръженията. Такова. А бихте ли обяснили следното? Компаниотата от федерацията имат ли възможност да не купуват природен газ от Булгаргаз, а от други доставчици? Теоретично и на практика възможно ли е това? Случва ли се? Да, случва се. Това стана масова практика някъде от 2019-2020 година. Има доста предприятия, които си купуват от алтернативни доставчици. Разбира се, в момента не бива да забравяме, че Азерският договор, който е най-изгодната доставка в България и е дългосрочен договор, и през Булгаргаз, така че по-скоро се мисли за портфели, малко спот, малко дълги договори, защото пък предприятията, производствените предприятия никога не знаят какви поръчки ще имат и дали ще им стигне газа или няма да стигне. До година договорите на Булгаргаз са доста ограничаващи, има клаузи take or pay. Разбира се, има и възможност за поискване на промени на договорените количества, но след тяхно отказ или потвърждение може да има промяна. Във връзка с новия механизъм за компенсации заради високите цени на електроенергията, който беше прият преди дни от Народното събрание, след него се появиха едни интересни призиви от Асоциацията на организациите на българските работодатели. А именно призива беше към българския бизнес да свали цените. Как ще коментирате това? Ами, вижте, България, знаете, има една голяма цел – еврозоната. Влизането в еврозоната изисква ниска инфлация. В България в момента е с 5% пункта по-висока инфлация от останалите страни членки. И ще ви дам следния пример. Хърватска беше приета преди година, или кога, мисля, че преди година беше, с 0,6% превишение на инфлацията и беше голям компромис за тях направен, за да ги приемат в еврозоната. За България, разбира се, трябва да се съобразим, че тогава, когато приеха Хърватска, като цяло инфлацията беше по-ниска, т.е. тези 0,6 може би тежат колкото нашите 5%, но все пак голямата цел е да се намали инфлацията, за да влезем в еврозоната. И след като ни е осигурена такава прилична цена на електроенергията, беше логично работодателските организации да излезе с призив. Да, от една страна, вие сте едни от най-енергоемките производства, компаниите в федерацията. От друга страна, обаче, подобни изказвания са и доста непазарни. Обикновено ги чуваме от политици, сега ги чухме от бизнеса. Цените в крайна сметка не зависят ли от търсенето и предлагането, от нивото на конкуренция в даден сектор, от разходите за производство и инвестиция? Така е, точно така е, но при енергоинтензивните производства голям разход е сумата, която плащаме за електроенергия и природен газ, и това нещо може да ни даде глътка въздух, да дадем малко по-добри цени.
на пазара. Дали обаче, защото тук има и още един въпрос. Защо бизнеса да сваля цените в България, ако в чужбина неговите стоки и продукти могат да се реализират на по-високи цени? Тоест подобна практика всъщност няма ли да доведе до повишен износ на българските предприятия и внос на по-нискокачествени продукти в България? Абсолютно прав сте. Точно така, това е логиката. Но така или иначе, всяко предприятие може да направи, да положи някакви усилия, да даде по-добри цени. За българския пазар. Европейският парламент и страните членки на Европейския съюз се споразумяха за нов механизъм, целящ да направи по-екологичен промишления внос. Много интересна тема. Предполагам, че следите във федерацията. Това ще стане чрез въвеждането на така наречения граничен въглероден данък. Обсъждате ли темата и какво очаквате да е отражението от този нов механизъм? Да, този данък на английския Carbon Border Adjustment Mechanism, той се обсъжда от, може би, от две години. Изпращали сме много становища през нашите европейски федерации. Има логика в това нещо и това е идеята тук. Все пак Европа е доста голям пазар. Да влизат стоки, които ако са произведени с по-висок въглероден отпечатък, да имат да плащат данък при влизане, за да се предотврати така нареченото изтичане на въглерод, защото ако внасяте стоки от държави, които нямат ограничения с емисии и така нататък, те може да докарат по-добра производствена цена. Енергията не е толкова скъпа, както при нас, защото при нас 40% от производството е от въглища и се плащат емисии. Там цената, ето и онзи ден имаше търгове на Марица изток 2 на 600 лева. И това нещо ще позволи Европа да застане малко по-добре на фона на производството в останалия свят, след като искат да внасят при нас стоки. И след като Европа иска да си запази инвестициите и производствата, логично е тези стоки, които влизат от трети страни, където няма такива ограничения по емисии, да платят данък. Съгласен съм с вашата логика. От една страна, идеята е да се предотврати дъмпинг на стоки и продукти, произведени извън Европейския съюз, където няма такива зелени цели, такива амбиции. От друга страна, обаче, като потребител, ме притеснява винаги ограничаването на конкуренцията, ограничаването на по-евтиния внос на стоки и услуги от трети държави. Защото сметката винаги се плаща от потребителите. Няма ли до някъде да се случи и това? Така е, но вижте, тези пазари обикновено има жестока конкуренция и едва ли този данък ще толкова ще, как да кажа, ще доведе до някакво ощетяване на потребителите, но така или иначе ще има тестови период до година от октомври месец и предстои да видим, защото наистина това е много сложно. Винаги не знаеш един такъв данък, какви ще са ползите и какви ще са вредите. Така че предстои да видим как ще... А със сигурност ще има и допълнителни настройки по включването на такъв данък. А очаквате ли контрамерки от страна на трети държави, които сега, нали, притеснени един вид от въвеждането на този нов данък, ще направят същото, но за европейските стоки и услуги и това да направи пък да удари износа? Не мога да прогнозирам. Ще видим. Да, знаете, че битката за инвестиции във всички, в целия свят е жестока. Всеки се стреми да привлече високотехнологични производства и така нататък. Ето да дам пример с Inflation Reduction Act на щатите, който е закон за намаляване на инфлацията. Той е точно това. Той това ни казва. Искаме всички зелени производства, всички производства на електроавтомобили да дойдат при нас. И успяват ли вече да привлекат компаниите? Успяват. Знам, че Европа се готви за някакви ответни мерки. Ще видим как ще се случат нещата, защото пакета в щатите мисля, че беше 400 милиарда долара за подпомагане на инвеститори, които са високотехнологични производства. Ако погледнем по-глобално на темата, господин Стаменов, няма ли опасност тези амбициозни зелени цели на Европейския съюз всъщност да ударят най-много енергоемкото производство? Ще успеят ли европейските компании да трансформират така бизнеса си,
че той да не замърсява околната среда и в същото време да остане конкурентен? Ами, ако погледнем България, най-голямото замърсяване в България идва от електропроизводството, от въглишните централи. Транспорта също е доста голям замърсител. Индустрията е доста назад в класацията. В никакъв случай не казвам, че няма проблеми при индустрията. Битовите потребители, дори ако ги вземете, те са доста голям консуматор на енергия. Те също сега заради скъпите цени на енергоносителите преминават на твърди горива и така нататък. Така че има какво да се желая в тази посока. Със сигурност индустриите се готвят в тази посока и гледат да намаляват емисиите. Аз ви казах, вижте, едно производствено предприятие, то не инвестира ли, то е обречено на затваряне. А винаги инвестициите са свързани с енергийна ефективност, намаляване на отпечатъка и по-конкурентна продукция. Следите ли ситуацията около рафинерията Лукойл Нефтохим Бургас и текстовете, които Народното събрание приема? Само да кажем, че те ще позволят на българската държава да поеме оперативен контрол върху рафинерията при определени ситуации. Коментарът ви, това създава ли някакви рискове за вас? Вижте, това е единственият производител на горива в България. Той, има още една рафинерия, бързам да ви поправя. Но най-голямата рафинерия в България е Лукойл. Това предприятие трябва да работи. То, за да докара високи данъци, трябва да работи на максимален капацитет, да произвежда, да продава всичките, цялата гама. Знаете, че има химически производства, които не можеш да произведеш само единия продукт, а другите да не ги произведеш, просто те са химически процеси, които са неразделно свързани. И за да я произведе достатъчно висока печалба, то трябва да произведе цялата гама продукти и да продаде цялата гама продукти, за да е на максимална печалба. И нашия интерес, и на индустрия, и на нас като потребители на горива, нашия интерес е това предприятие да работи на максимален капацитет, да е достатъчно конкурентно способно. Вътре работят доста голяма, много брой хора. Тези хора да си получават високи заплати. И това е нашия интерес. Оттам нататък това, което е договорено като дерогация, да се използва, времето. Ето, имаше чудесна инициатива на президента за да се поднови проекта Александрополис Бургас за доставка на горива, защото ако очакваме, че ще може да минат достатъчно кораби през Босфора, които да захранят тази рафинерия, това е несериозно. В наш интерес казвате, че да продължи да работи рафинерията, но не е ли в наш интерес и тя да започне да плаща данък печалба в България? Категорично. Теорично. Защо тогава толкова години не се случи това? За това Европа... това вече не е въпрос към мен. Това ги питайте тях. Или предишни политици, които са пропуснали да видят този проблем. Или някаква друга е била визията. Но това предприятие, аз пак повтарям, трябва да работи. Това е нашия интерес. И да създава достатъчно конкуренция и работни места да бъдат запазени там. И на финала днес се очаква Народното събрание да гласува по предложението за проекто кабинет на професор Николай Габровски. Не знаем дали ще има достатъчно гласове, но все пак, какви са очакванията на бизнеса към новата власт? Категорично да има стабилно правителство. Няма какво... Ние без стабилно правителство, виждате, толкова много предизвикателства има пред България и като общество, и като икономика, че на нас не трябва част по-скоро стабилно правителство и да бъде подкрепено от парламента, защото виждате, че в момента парламент и служебно правителство почти няма комуникация. Те си прехвърлят топката, но трябва да има работещи държавни структури. С няколко думи накрая, най-големите рискови предизвикателства пред вас
пред членовете на федерацията за 2023 година? Как ги виждате? Най-големите предизвикателства е да не влезе Европа в рецесия. Това е най-голямото предизвикателство, защото все пак аз идвам от реална икономика. И за нас това ще е много труден период и тогава вече няма да ни помогнат и компенсациите, които са ни обещали, просто защото няма да имаме поръчки. Благодаря ви много за това участие и успех. И аз благодаря. Константин Стаменов, председател на Българската федерация на индустриалните енергийни консуматори.